Изправете се, много сте изгърбен. Колко често ви казват това? Истината е, че това е една от най-често чуваните и грешно разбрани оценки за стойката. Стойката не започва от мускулите, тя започва от скелета, формата на гръдния кош, ъгълът на ключицата и извивките на гръбначния стълб. До голяма степен те са генетично предопределени, мускулите контролират движението, но не могат да променят костната структура. Затова, когато чуете, че раменете ви отиват напред и това ви прави изгърбени, запитайте се, наистина ли това е проблем или просто вашата естествена анатомия. Хората често разтягат гръдните си мускули, заздравяват средната част на гърба и правят безкрайни упражнения за мобилност. Но какво, ако проблемът изобщо не е стойката? Ако визуалното изгърбване всъщност е резултат от по-широк гръден кош, по-къса ключица или естествено напред ориентирани лопатки, тогава усилията за корекция могат да бъдат неефективни. В Център Kinesio Life, град Стара Загора, анализираме стойката ви в дълбочина, чрез обективна оценка на скелетната подредба, мускулния баланс и двигателните модели. Целта ни не е да променим това, което е естествено, а да възстановим баланса и функционалността на тялото чрез рехабилитация и кинезитерапия, така че движението да бъде леко, свободно и без болка. Ако искате да разберете как правилният подход към вашата стойка може да промени ежедневието ви, запазете час за консултация на посочения телефон.